Здравейте, прекрасни! Днес ще ви направя едно видео, което е за таро разклад за зодия Овен за месец август. Това е едно любовно четене за най-топлия месец през годината, месец август. Да видим какво ще се случи при огните през август. Колко ще бъде интересен месец за тях. Можете да се абонирате за моя YouTube канал. Ако желаете лично таро четене, има координати. Хоп! Съвсем случайно една карта се обърна. По-скоро са две. Асо Земя. Това е енергията за зодия Овен за целия месец. Приток на изобилие, обещаващо бизнес начинание, важни документи или договори. Това предвещава първата карта за месец август. Тази карта ще бъде основната карта на енергията за зодия август, за зодия Овен. Така, продължаваме. Енергията на зодия Овен. Зодия Овен през август. Енергията на зодия Овен за август е Его. Номер 15. Его. Илюзорно усещане, че сме уловени в капан. Прекалено внимание към материалните неща. Негативни или основани на страх мисли. Много интересно излиза за зодия август, за зодия Овен. До тук материални неща. Основно мислите ви се въртят около материалната част. Сега намислете един важен за вас човек, за да видим неговата енергия към зодия Овен през месец август. Намисленият човек от зодия Овен за месец август. Неговата енергия обновление. Преразгледай и прецени. Положителна оценка на фактите. Време да поемеш в нова посока. Тоест, би трябвало да поемете в нова посока с намисления ви човек. Преразгледай и прецени. Ето тук ще ви водя една светлина. Виждам двойка, която е обърната към ангел, който носи в себе си жезъл със светлина, което означава, че ще имате интересни събития с човекът, който сте си намислихте. Какви ще бъдат предизвикателствата и пречките през новият месец? Шестица земя. Дарявай от парите, времето или усилията си. Нова възможност за кариера. Получаване на заем или изплащане на дългове. До тук всичко, което виждам като разклад за месец август за зодия Овен, основно разклада е на тема финанси, на тема материална част, на тема пари. Ориентиране ще бъдете явно в тази насока. Това ще бъде основната енергия. Пари, финанси, изплащане на заеми,
успешно изплащане на заеми и на кредити, получаване също на пари. Така, сега да видим. Тоест, ако тази карта беше за предизвикателствата и пречките през месец август, т.е. ако вие се притеснявате, че няма да можете да изплатите кредит, заем или някакъв дълг, то ще имате възможност да го направите през месец август. Сега, следващата карта. Каква ще бъде насоката за вас, в която да работите за месец август? Картата е осмица земя. Възнаграждение за положената работа. Научи всичко, което трябва да знаеш по темата. Да се върнем на училище. Охо, тук ще имате да учите през август месец. През август месец ще имате да учите и да се развивате. Вероятно, всичкото това, което до тук излезе от картите, материалната част, ще бъде определена от тези знания, които ще получите през август месец. Най-вероятно ще получите нови знания, ще ги приложите и по този начин ще получите паричните възнаграждения, които видяхме до сега и съответно изплащането на заема, кредита или дълговете, които имате. Насоката. Кралица на водата. Добросърдечна, съпричастна, търпелива и любяща. Връзката преминава на ново ниво. Довери се на интуицията си, грижи се за себе си и за другите. Тук много добро. Но това е, може би, една от най-добрите карти, които се паднаха за месец август. Тоест, ще имате ново начало във ваша връзка с ново ниво, на друго ниво. Трябва просто да се доверите на интуицията си. Сега ще изтегля съвет от тестето Пазители на светлината. Съвет за зодия Овен за месец август. Съвет за зодия Овен за месец август. Картата, която се падна. Гея. Съветът за месец август за зодия Овен. Връзка с Земята. Грижи се за планетата, върни се на Земята. Остани заземена. Ако това видео ви хареса, моля натиснете лайк под него, абонирайте се за следващите видеа и следете канала. Довиждане!